вечност, безкрайна тишина и усещане за величие. Добре дошли в света на Unique Estates Christie's International Real Estate, където природата среща архитектурата, а домът се превръща в произведение на изкуството. Тук, на хоризонта на Черноморието, в неповторимото село Емона, над нос Емине, се намира единствен по рода си имот за продажба. Дом, инспириран от вечността и създаден от творческото вдъхновение на архитекти, оставили история във времето. Изграден от 100 000 ръчно обработени каменни блока, с подове от масивен ясен, мрамор и орнаменти от оникс с солбахия, имотът е с обща застроена площ от 430 квадратни метра, разположен върху парцел от над 10 декара. Пространство за живот, щастие и уединение. Обзавеждането е с мебели B&B Италия, а камината е произведение на Focus Creation. Тук всеки детайл носи съвършенство. Проектът е изграден под надзора на главния инженер на японския хотел в град София и е вдъхновил 5 идейни концепции на световно известния архитект Риюе Нишизава. На границата с природен резерват, изникнал сред източните поли на Стара планина, сред коне и сърни, с неповторима панорамна гледка към магическите води на Черно море, на 30 минути пеша от един от последните действени плажове в България – Иракли. Свържете се с нас, за да ви разкажем повече за този имот с величествен поглед към Черно море. Защото той е не просто имот, а шедьовър, философия, мечта и вечност. Unique Estates Christie's International Real Estate. Когато домът е изкуство.